дойде. Днес мисля да представя някакви трикове, които са повечето за начинаещи. Започваме. Първият се нарича track stand или на едно място. Лесно е. Баланса се постига с спирачките и тежестта на краката. Който не е гледал, имам едно клипче как стоя 5 минути на едно място. Може да го погледне. Да ви покажа първите ми стъпки, по които се учих. И това е. Подпрете едната гума на дърво, стълб или нещо друго. Няма нищо сложно, бързо ще го сванете. Това е каране на задна гума или уили. Аз лично се научих по-лесно, когато нямах седалка и карах прав. Сега ще ви го покажа и този вариант. Трик номер 3. Уили No Seat Post или на задна гума без седалка. Трик номер 4 е стоп. Сега ще го покажа. Това беше трик номер 4. Трик номер 5 Track Stand No Hands без ръце на едно място. Последният трик, който ще представя, е права линия. Ще демонстрирам. Това беше последният трик. Надявам се да са били полезни. Успех и до скоро! Няма.